на всички! Искам да покажа моя футболен дневник, нещо по което работя от много дълго време, специално на български език направено. Вътре може да се саморазвивате чрез упражнения, индивидуални и разбира се да допринасяте с нови умения към вас. Имам планове за мачове и всичко, което се нуждае един млад футболист. За повече информация свържете се с мен налично. Добър ден на всички! Милен Танев Футбол отново. Моля ви да подкрепите канала с споделяния, коментари отдолу. Разбира се, има и бутона за финансова подкрепа, ако решите. Продължаваме напред с видеята, които са свързани с световното първенство. До днес ще свържим световното първенство с детския футбол, разбира се, и ще говорим за развитието на Франция като детски футбол и защо в момента е един от най-добрите национали в света и то не от днес. Продължавайки напред в този размисъл, искам да кажа, че Академията националната на Франция Клер Фонтен е една от най-старите академии в света като национална програма. Тя не е от вчера, не е от днес. Мисля, че създаването и не съм сигурен е в началото на 70-те години. Наистина не съм го проверил, но истинското ѝ развитие започва през 90-те години, началото на 90-те, след като Франция не успява да се развие достатъчно добре за световното през 90-та година. След това, разбира се, има и поредния неприятен момент за френския национален отбор през 94-та, неуспяването да се класират на световно първенство. И тогава идва големия бум на националната академия Клер Фонтен. Ще говорим за нея, ще говорим какво са направили французите, за да могат да бъдат толкова силна нация. Както казах, те не започват след провалите. Те виждат, че изостават като развитие от другите държави, като създаване на качество още през 80-те години, въпреки че имат много силен национален отбор в началото на 80-те години, но виждат, че нямат други, които да заменят този силен национален отбор. Имат доста качество като атакуващи футболисти, но примерно имат проблеми в дефанзивния план и така нататък. И знаят, че за да могат да развият футболист, трябва съвсем изцяло да променят програмата и идеята си, за да могат да бъдат конкурентни, примерно тогава на бразилските създаване на футболисти, холандското създаване на футболисти, не го забравяйте, през 80-те, 90-те години. И се вижда, че Франция е леко назад спрямо примерно тези две държави. Затова те тръгват да правят Националната академия и да я развиват. Националната академия се развива, като в нея влизат първо лекари. Много важно нещо, влизат лекари, за да може да се създаде правилната физическа подготовка на футболистите, за да може да се създаде правилното развитие на децата. Не остават спорта в ръцете на спортистите, а влизат лекари, което е много важно, за да могат да се развият. След това се взима под въпрос, разбира се, и това, че в Франция започва да има бум, разбира се, на афроамериканци, които вече се чувстват французи. Те са първо, второ поколение, трето поколение французи и те започват да се чувстват французи. Те са интегрирани в държавата като образование и всичко, но не са интегрирани толкова добре в спорта. Започва да се взима предвид това и развитието като физическо поведение на тренировките, развитието като действие на тренировките, съобразено изцяло с популацията на държавата. Разбира се, това дава резултати, но тази програма започва в началото на 90-те години. След това ние виждаме през 98-ма една Франция, която е много различна по принцип, става световен шампион. Вътре са футболисти като Никола Анелка, вътре са футболисти като Зинедин Зидан. Ние знаем, че те не са с корени от Франция директно, но са от други футболисти като Джуркаев, много от различен тип футболисти, Ледан Тюран, Марсел Десей и така нататък. След това има Европейска купа с подновяване на поколението. Там вече влизат футболисти като Силвен Виатор, като Тиенри Анри и други подобни футболисти, които развиват френския национален отбор изключително много и Франция. Има много доказани моменти, в които
примерно, което аз съм гледал свързано с Арсенал и съм гледал много за Арсенал, изказване на Иан Райт, на Тони Адамс и така нататък, как Венгер е докарал група френски футболисти, които физически изглеждали много здрави и изведнъж като почне да играят с топката, били много технични. Това направи Френската национална академия. Успя да създаде физика, програма, която е съобразена изцяло с физиката и с развитието на физическите данни на футболистите. Затова им трябваха лекари, да могат да направят изследванията, да могат да видят потенциалния растеж, да видят кой е с късен растеж и така нататък, да не се игнорира нито един талантлив спортист, да му се вижда потенциала, въпреки че примерно е late grow на английски, бавно растящ, може би на български, не звучи много добре, но човек, който по-късно се развива физически. Тези неща да се имат предвид. Разбира се, успява да съобразят действията на техника, действията на развитие, на взимане на решения на базата на физическите качества на футболисти, които имат. Примерно, ако имаш футболист, който е много бърз, ти почваш да му развиваш техниката да работи наскоро, защото това е изискването, което той трябва да има към самата игра. Изключително много се създава програма за индивидуалното развитие на футболиста. Създавайки това нещо, ние виждаме как примерно един от първите отбори тип Арсенал отиват и започват да купуват футболисти като Анелка, като Виара, като Пети, като Пирес, Вилтор, Анри и така нататък, и така нататък, и така нататък. Франция, Нюкасъл също. И изведнъж френските академии започват да получават много пари от външните европейски държави, от другите тип Англия, Испания и така нататък, защото има голям отлив на французи към Италия, голям отлив на французи към Испания. И изведнъж френските академии започват да се развиват инфраструктурата, създаването на футболисти и всичко, защото има пари, които влизат в държавата. И разбира се, респективно в тях. Другото нещо, което Националната академия на Франция прави, е, че те, ако изкарат ползи от някой футболист, бъден продаден и така нататък, въпреки че е под тях, те имат изключително силно финансиране към академията, която е позволила те да ползват този футболист. Така че пътят е абсолютно двупосочен. Ние даваме футболисти на Националната академия, но Националната академия ни връща средства финансови или обучителни или така нататък, но процесът е двупосочен, а не еднопосочен, което това е много важно. Гледайки ги по този начин, ние виждаме как Франция все повече и повече създава футболисти, които стават все по-скъпи и стават все по-добри спрямо световния стандарт за футболист. През 2016 година Националната академия на Франция не стои на едно място и инвестира 25 милиона евро в реновации, в игрища, в допълнителен медицински център, в допълнителен анализ на футболистите, център за анализ. Вижда се, че анализа е нещо много важно. Още през 2016 се прави цял център за анализ с игрища, специално с видеостени, игрища, които да имат камери постоянно от високо на покрива, когато е затворено игрището. Правят се неща, които да се правят анализи на тренировки, развитието по време на тренировки, а не просто на мачове. И изведнъж Франция отново излиза напред с начина, по който преподава футбол и се вижда, че те създават поредното поколение футболисти, което е все по-добро и по-добро. Ние виждаме как те винаги са имали силни индивидуални качества като защитници, почвайки от Марсел Дести, стигайки до, ако искате, даже и Лорен Блан може да върнем, който е още по-назад през времето създаден. Стигнем до Салиба, създаването на дефанзивни халфове. Изберете си който искате тип създаване на дефанзивни халфове от преди до сега, постоянно го има. Създаването на крила
от преди даже фаним Робер Пирес, един от първите такъв тип крила, минем през левери, минем през колкото искате, стигнем до сегашните крила, които са едни от най-добрите в света. Да не говорим за качеството на създаване на нападатели, там може да се спори кое поколение, кое е по-добро. За сравнение просто давам Италия. Страхотни индивидуални качества в началото на 90-те години, в средата на 90-те години, към края на 90-те години, изведнъж след 2000 и някоя година, това индивидуално качество започва да не отговаря на световното качество. И така италианският национален отбор изостава. Може би същите са причините и в немския, не мога да преценя все още. Ще направя отделен епизод за Германия, но да не се отделяме от темата. И това, което аз искам да свържа в момента е Националната академия на България, БФС Национална академия, която тръгва с подобна идея. Съжалявам се, забравих да отбележа, че към 2000 година те виждат, Франция виждат, че само на едно място не става и затова правят локални центрове и издържават. Правят локални центрове, това е част от идеята за трениране на повече и повече таланти, дофинансират ползите от това вие да си дадете футболиста на Френската национална академия, да не остане при вас и вие да го дадете, чрез обучение, допълнителни финанси към клуба, допълнително оборудване към клубовете, допълнително развитие на треньорите и така нататък, което вие виждате, че вие давате нещо, получавате нещо, което е много важно. Изведнъж Националната федерация по футбол на Франция започва да дава повече на клубовете, отколкото да взима. И това изведнъж допринася дори до отлив на футболисти, които искат, академиите, които искат да дадат футболисти там, защото те знаят, че те ще получат повече, отколкото ще дадат. Това е много важно за продължаването на развитието. Затова се правят локални центрове. Тези локални центрове, които Франция създават, там се избира качество, разбира се, от това качество се отсява и най-доброто отива в Националната академия Клерфонтен. И изведнъж ние виждаме как те отсяват все повече и повече качеството и накрая се получава една много силна конкурентна среда, която французите почват да развиват. Няма как в конкурентна среда да няма развитие. Там на мен да ми предложат, аз също ще работя. Там са най-добрите играчи в цялата държава. Аз като треньор бих искал да работя примерно с този стандарт на играчи. Това значи, че аз като треньор трябва да се представям на страхотно ниво, за да мога да поддържам стандарта на играчите, който има там. Това значи, че колегите ми трябва да правят абсолютно също. И изведнъж една конкурентна среда във Франция създава все повече и повече качество, което има полза, разбира се, академията, има полза държавата, има полза абсолютно всички. Вижда се как едно постепенно финансиране на парите, след това допълнително финансиране, връщане на прихода към държавата, защото тези футболисти, които се продават и са, примерно Монако продава футболист на Ювентус, тук се плащат данъци на държавата и всичко това нещо се завърта и е в полза на спорта. Тръгвайки по тази плоскост, отивайки към България, отивайки към това, което БФС Национална академия се опитва да създаде, реално БФС се опитва да създаде Национална академия, това, което аз чувам, за мен е позитивно. Това, което аз виждам, за мен е позитивно. Вече колко добре ще бъде развито, аз не мога да кажа, не съм там, не присъствам. Изгледах цели видеа на каква е идеята да бъде създадена. Изгледах много цялата среща с новата европейска програма за категоризация на академиите, което също е много добре. Тази програма ще е основата, доколкото аз разбирам, ще е основата на развитието в БФС Национална академия, което също е много добре, защото има шаблон, който да ползват и то национален. Просто най-вероятно леко ще го нагласят, за да може да е, разбира се, коректен и правилен
за българската действителност. Това, което аз виждам, е абсолютно позитивно действие, за което браво. И искам сега сами да преценим дали можем и дали трябва да повярваме на това, защото чувам много коментари или чета много коментари отдолу, че това пак ще са по България и пак няма да стане. Аз предпочитам да вярвам, че чашата е наполовина пълна, че това нещо ще стане, че това нещо се създава с идеята да е в полза на България. Не виждам логика да не е така. Не познавам нито един човек лично от Футболната асоциация на България, за да ги защитавам. Просто виждам как има процес на работа през последните 2-3 години, свързан с детския футбол. Не коментирам мъжкия футбол, свързан с детския футбол. Постепенно и внимателно изграждане на проекти, което няма как да стане от днес за утре, трябва да стане бавно, трябва да и стане с проба грешка. Няма по какъв друг начин да стане, но все пак почва да се прави нещо. Сега вече това нещо дали ще бъде подпомогнато от футболните клубове на България също има значение. Защото аз чувам, че много клубове казват, ако моето дете отиде в тази национална академия, ние няма да го вземем обратно после и така нататък и така нататък. Това за мен не е нормално. За мен клубовете и държавата трябва да работят в една посока. Монако взима парите от Ембапе. Ембапе е изграден от Националната академия на Франция. Някъде трябва да се намери баланс. Не знам къде, не съм адвокат, не знам какъв тип договори могат да се включват, изключват между тези неща. Все пак си има правила на FIFA и на UEFA, които трябва да бъдат спазвани за детското развитие на футбола. Всяка една държава е леко попроменено, така че не мога да кажа точно какви са правилата. Но съм убеден, че ако клубовете и държавата искат да седнат и да работят в една посока, те ще успеят да го направят това нещо. Така, сега нещо, което ние трябва да се зададем като въпрос. Има ли медицинска програма за развитието на тези деца? Доколкото чувам, има. Има ли образователна система за развитието на тези деца? Казва, че се е говорило с училища, че е създадена, че е синхронизирано училището с тренировките на децата. Това също е създадено. Създадена ли е инфраструктура, която децата да могат да тренират и да се развиват? Ползва се Националната българска академия, където уж са най-добрите игрища, където е най-добрата столова база, където е една от най-добрите бази в България, това се казва. Аз не съм я виждал, не знам, това се казва. Значи и инфраструктурата за България е добра. Някой казва, ама то трудно се стига, значи който иска да си намери кусури, винаги ще намери такъв начин проблем. Трудно се стига. Да, може да се стига по-трудно, не знам, но винаги може да се намери решение на проблема. Винаги може да се намери. Може да се направи, примерно, някакви автобуси от последната спирка на метрото, които директно да карат натам и да чакат определен хикс време да се качват деца, родители, така нататък, не знам, и това нещо да се движи. Не е чак толкова сложно, ако това е най-големия проблем, лесно се решава. Казва, че едни от най-добрите треньори, които се занимават с детски и юношески футбол в Футболната асоциация на България, се занимават с този проект. Това, което аз съм чувал за хората в Българската футболна асоциация, са много добри отзивите от работата им в чужбина, защото има хора, които са работили и в чужбина, има хора, които работят в България. Аз лоши думи не чувам от хора, които уж ги познават, аз не ги познавам, което е позитивно, което е добре, но аз съм на мнение, примерно за комуникацията между хората, че аз мога да имам едно мнение за един човек, което за мен това да е много добро мнение, това мнение да е от моята гледна точка, човека до мен, към същия човек може да има много лошо мнение, това е тяхната си комуникация.
Така че ти имаш добра комуникация с един човек, не значи другия има също добра комуникация с същия човек. Там са нормални човешки взаимоотношения. Разбира се, приплитат се нужди, приплитат се желания, приплитат се много неща, в които ти си създаваш едно мнение за един човек. Чувал съм мнения за мен, които са добри, чувал съм мнения за мен, които са лоши. Така че всеки си решава сам за себе си по какъв начин да приема мнението на чуждия човек или по какъв начин да се създава мнение към някой човек. Тръгваме в тази посока, говорейки по този начин, за мен отново стигаме до въпроса, че ние трябва да подходим позитивно към този проект в България, Национална академия. Нещо, което се движи се в определена посока, работи се с бъдеще, работи се с идея за напред, работи се с идея да не струва много пари на хората, които участват, им предвид родители, деца и така нататък. От едно време си спомням, когато ние тренирахме и примерно си борец и дойде при теб, примерно ЦСКА. ЦСКА да те иска, си един от най-добрите борци реално в България, за да те иска ЦСКА, ти да идиш там и тренираш в ЦСКА. Защото те тогава бяха спортни дружества, а не бяха футболен клуб. Беше спортно дружество. Вътре имаш бокс, кикбокс, борба, атлетика, футбол и така нататък. Просто е спортно дружество. За да те искат ЦСКА си, вау! Така че няма нищо лошо, примерно Национална академия България, тя да бъде така. Ако тя дойде да те иска, ти да си един от най-добрите спортисти в България и тя да инвестира време и желание в теб, за да те развива. Нещо, което французите го правят от много време. Нещо, което французите са доказали как да се движи. Да, там парите и инфраструктурата и възвръщането на парите е много по-голямо, но нека не забравяме, те са го започнали много по-рано от нас. Но по-добре да започне късно, отколкото никога. Така че нека да дадем шанс. Изглежда наистина добре. Изглежда наистина правилно структурирано. Само времето ще покаже дали това нещо ще се случи. Идеята може да е страхотна. Хората може да не успеят да изпълнят добре. Идеята може да не е много добра, но да бъде изпълнена страхотно. Това са части от действието и развитието на всеки един спорт и на всеки един спортист. Така че нека да дадем шанс. Виждаме французите какво постигат. Виждаме, че им трябвало време от 90-та година започват с идеята на това развитие. Дава резултат в края на 90-те години. Доразвива се в средата на 2000-та година и в момента е вау за всички по целия свят. Така че нещо, което ти първа започва в България, нека му дадем време поне 3, 4, 5 години и тогава да го съдим. Надявам се след 2 години да говорим още по-позитивно за този проект. Браво! На мен ми харесва, това, което чувам ми харесва и съм позитивно настроен към това нещо. Вече какво ще се случи, не знам. Още веднъж повтарям, аз не познавам никой и няма какви ползи да изкарам от това, което казвам в момента. Така че мога да приключа видеото с това. Успех на Българската национална футболна федерация. Нека да успее с този проект Национална академия. Пожелавам го абсолютно искрено и се надявам да успеят. Нека да станат по-добри от Френската национална академия. Искрено му пожелавам и ние разбихме как се случва това нещо. Дано индивидуалните качества на българските деца бъдат на по-добро ниво, отколкото индивидуалното качество на френските футболисти в момента. Истинно го пожелавам. Харесайте канала, споделете канала, желая ви един хубав и приятен ден. Очаквайте следващия епизод скоро на Милен Танев футбол.